Rumen Leonidov, naš naslednji gost, je doma v Bolgariji, rodil se je v Sofiji in diplomiral iz bolgarščine. Bil je urednik različnih bolgarskih literarnih revij, je pesnik, novinar, publicist, založnik in prevajalec iz ruščine ter francoščine, pa tudi član Društva bolgarskih pisateljev in Bolgarske akademije znanosti in umetnosti. Rumen Leonidov was born in 1953 in Sofia, Bulgaria. He graduated in Bulgarian language. He worked as editor for various Bulgarian literary magazines. He is a poet, journalist, publicist, publisher, and translator from Russian and French, and a member of the Bulgarian Writers Association and the Bulgarian Academy of Sciences and Arts. Rumen Leonidov. Добър вечер, братя и сестри. Специални поздрави, най-сърдечни поздрави от братска България. Словенците са едно от малкото славянски народи, които никога не са казали нищо лошо срещу България и срещу българите. За мен Словения е благословение, тъй като аз тук имам по-големи успехи като поет, колкото в моята родина. Но както е казано, никой не е пророк в собствения си град. Псалм. Някой ни отучи да летим и поселени на чуждо място. И в гърбата ни насипва пясък и в кръвта ни кара да тълзим. Някой ни е стиснал като в длан и в яйцето на съня ни съска и крилата ни зародиш къса смуча от жълтъка ни безсвян. Някой ни вкопава през нощта и мълчим заровени душия, реже от душите ни в бичкия, голи ни разряда сутринта. Някой приземи ни до един, бие с чук дървото на живота и събаря птичето с гнездото и нозете му завинтва с винт. Кой се разпорежда в твоя дом? Кой върлува в твоята градина? Господи, остана без родина и без семе твоето потекло. Толкова души, а няма дух, няма изход, няма очищение. Вечното летене спасение беше грешка кацането тук. Онзи, който първите презря, нищият, с когото си глаголиш, него утре за любов ще молиш, щом до нас, Спасителю, попря. Последният човек върви към нас без пол, без Библия, без знаме. Той няма име, няма глас и памет. Последният човек не иска власт. Последният човек не иска власт. Не се усмихва, нито не се сърди и не чувства страх и студ и няма гъдъл. Последният човек върви към нас. Последният човек върви към нас. Върви човек, а виждаш гола кукла. Върви без срам, върви и си пиюка. Последният човек не иска власт. Последният човек не иска власт. Последният е първи между равни. Последният човек е тук отдавна. Последният е първи между нас. Последният е първи между нас. Човек без род, без детство и без майка. Върви сред нас, безчувствен като тайна. Последният човек не иска власт. Последният човек не иска власт. Яде орехи, мед и дъвчи лапът. А рожбата, която е захапал, е времето, което беше в нас. Претръпване. Когато убиха моето куче, аз мълчах. Когато отровиха моята котка, аз мълчах. Когато заплаха моето петле, аз мълчах.
когато умъртвиха второто ми аз замълчах като добро другарче. И до сега мълча и хапя. Къде отлитат гласовете ни? Гласовете на поетите временно нямат крила. Изкуството е удушена птица, захвърлена в краката на поетите. И може би така ни е писано. Потребността от изкуството се явява там, където животът не е такъв, какъвто трябва. Ако изкуството е сурогат на живота, то у нас има голямо и продължително бъдеще. И ще дойде не от естествения глад, а от естествената скръб на горската птица. Скафандър. Моята мисъл лети 30 светлини години из там и по всяка вероятност ще ме надживее. Може би никога вече няма да се срещнем с нея тук на земята и няма да мога никога да разбера какво толкова дълго са си говорили с Бога без мен. Изповед на един кон. Предпочитам къмшика пред юздите, но ме вкараха в пътя, като ме оседлаха. И едно последно. Казва се сляпа неделя. Иде сляпата неделя, нощен броди из гората, гола с бутници без нея, вълци ближат из снегата, из вълчиците играя и в тревите се въргаля, стенат, викат и се каят, вият като на умряло. После тича край реката, паднали души събира, остри сърпаси в луната, точи в кремъка секира. Ходи на смъртта на гости, черни сънища засява, пие кръв и кости, жъне в тъмното тинтява. Плодовете на обложда, градинаря и гробаре, ангелите нямат кожа, но дереги като яре. Духа видели кандило, сол на жадните раздава, живите петли опява и ги веси на весило. Но в небесната постеля зорлем се зората буди, утре сляпата неделя никой няма да очуди. Хвала!